Кондиларни резорбции. Решение и лечение. Кондиларните резорбции са стопяване на ставната главичка, на така наречения кондил в ставата, т.е. костта в ставата започва да намалява като обем. Това може да бъде свързано с хормонален проблем, проблем с захапката, проблем с неправилна позиция на долната челюст. Много често може да се случи след недобре изработени реставрации на зъбите. Кондиларната резорбция е много сериозен проблем, който във времето стартира с вътреставно изместване на хрущяла, след което започва самата ставна главичка да бъде травмирана от изместване на хрущяла, след което самата кост започва да се стопява вследствие на вътреставната травма, която се осъществява. Това е състояние, което може да бъде решено с правилен консервативен подход. В моята практика този тип заболявания ги решаваме с така наречените сплинтове или шина за захапка, която се изработва индивидуално и се изработва спрямо нуждите на пациентите. Разбира се, това е продължително лечение, което е свързано с елиминиране на вътреставната травма и във времето с правилен подход, не хирургично, при правилното състояние на пациента, тази кост може да регенерира.